Здравейте! Днес ще ви покажа моята рутина за лице с козметиката на Икаров. Както вече знаете, те ми изпратиха PR пратка с техните продукти и аз останах изключително доволна от тях. Първо добре почистваме лицето си с двуфазният лосьон. Много добре почиства в дълбочина лицето. След това нанасяме отматиращият серум. Хубаво разнасяме по цялото лице и оставяме да попие за около 2-3 минутки. И след това си нанасяме от маслиновото масло. Продуктите доста бързо попиват в кожата, не омазняват и много хубаво хидратират. Накрая ви показвам и останалите три продукта.